Хора, здравейте! Искам да направя една важна информация. Както знаете, ние сме в трима в екипа. Аз, Тервел и Стоян. Известни повече като Тервел шефа, Стоян заместник шефа и аз от качалката, психопата. И вече моите клипове ще мога да говоря, да се чувам. Например, епизод първи. Той е мой, той е на Тервел, той е мой, на Стоян. И както виждате, чувам се сега. Очаквайте днеска и утре клип на... И аз ще реша ако да е мой да е Хиповс, моя да е на Team Fortress. И... добре. Това исках да ви кажа. Не забравяйте да лайкнете клиповете, да харесвате страницата и... няма още да кажам. Искам първо да ви покажа на нещо, последното показване на това нещо, защото вече не ми трябва и нещо, защото вече си имам микрофон. Ето това. Това ще е последното, защото и вече мога да се чувам, и не ми трябва това. Кажете му с Богом, Богом, скоро. И благодаря, че гледахте клипа. До скоро, скъпи приятели. Чао!